Строителството на зала Арена Шумен напредва и вече са изградени стените за трибуните. Това каза кметът на Шумен Любомир Христов, който представи макет на залата и прилежащите към нея площи. Архитектурният съвет и ТСО се съобразиха с височината на залата и впоследствие изграждането на този квартал. Тук, който е това тук, ще бъде жилищен квартал. Вече е продаден парцел от 3 декара и половина, на който ще бъде построен хотел. Началната цена на търга е била 200 лева на квадратен метър, като на наддаването се е явил само един кандидат. Сега се предвижда и нов търг за близо 5 декара край самата зала. Това са площадките, които сега на този общински съвет ще внесеме този парцел за продажба и за изграждане на тези две площадки на открито и басейн, който басейн може в последствие да бъде и покрит с балон и да се използва целогодишно. Условието към бъдещия купувач е да бъдат изградени именно тези игрища, както и басейна. След последната инспекция, която са направили кметът Христов и заместник кмета по строителството Боян Тодоров, строителите са били категорични, че залата ще бъде приключена до края на годината.